Това е палатата. Тук всеки ден журналистите работят и подготвят материалите си, които достигат до цял свят. Малко по-встрани е и червения килим, където всяка вечер топ-звездите преминават, за да видят своята премиера. Следващите минути заедно ви предлагам да направим една обиколка и да видим как се случват нещата отвътре. Да тръгваме! Естествено, за да влезете в самата зала, в самата палата фестивалната, трябва да минете през една обстойна проверка. Обаче, ако погледнете, по цял ден стоят момичета, хора, всички с по една табелка и молят хората за покана за някой от филмите, от някоя прожекция, защото всеки иска да стане част от фестивала в Кан, като присъства на някои от прожекциите. Сега и ние, като всички останали журналисти и работещи в тази палата, фестивална палата, ще се наредим на опашката, за да преминем проверка. Залата, където всички работят непрекъснато, фотографите снимат своите снимки, след това по най-бързия начин се връщат, сядат на компютрите и започват да изпращат материалите. Ето от тук всичките топ новини тръгват и отиват по цял свят. Хората работят непрекъснато. Снимат, връщат се, качват материалите, пишат и изпращат. Това е един цикъл, който протича сутрин от 8 вечер до 11 часа, когато затваря тази зала. Както сами се уверявате от кадрите, хората нямат време за почивка или за нещо друго. Всички единствено и само работим. Намираме се на най-долното ниво в фестивалната палата и точно тук е разположена телевизията, която прави своята 24-часова програма, посветена единствено и само на филмовият фестивал тук в Кан. Следващите минути ще надникнем как работят и нашите колеги в тази телевизия, която се прави само единствено за филмовият фестивал. В момента няма много работа, защото е един такъв час, в който хората малко повече почиват, защото след около един час ще започне червения килим, директните излъчвания и всички ще бъдат на камерите. Макар и в леко почивен момент, вижте, ето това е мястото, откъдето се работи всеки ден и се прави програмата на филмовата телевизия в Кан. Ето това е в залата за пресконференции във филмовата палата тук в Кан. На тези места всеки ден сядат екипите на филмовите продукции, които участват или не в конкурсната част на фестивала. Сигурна съм, че на тези места са седяли едни от най-големите звезди на киното по света. А отпред, разбира се, са журналистите, които задават своите въпроси. Тази година на филмовият фестивал в Кан бяха представени повече от 20 филма. Всеки ден в залата за пресконференции едни от най-изявените актьори и режисьори отговаряха на въпросите на журналистите от всички световни медии. И тук нещата бяха регламентирани и всичко се спазваше по план. Съвсем естествено, въпросите не бяха свързани с цялостните постижения на главните действащи лица, а изцяло бяха фокусирани върху филмите, които представяха. Затова, ако някой все пак зададеше въпрос, който не е изцяло свързан с филма, хората в залата или го гледаха с учудване, или го аплодираха. Като най-запомняща се пресконференция на филмовия фестивал ще остане тази към филма «Меланхолия». В разгара й, ни в клин, ни в ръкав, датският режисьор Ларс фон Триер сподели: «Дълго време смятах, че съм евреин и бях щастлив, но се оказа, че не съм. Открих, че всъщност съм нацист и останах доволен. Аз разбирам Хитлер. Вярно, че той е правил някои лоши неща, но го виждам как седи в бункера си накрая и му симпатизирам. Малко». Точно заради тези си думи, часове след края на пресконференцията, Ларс фон Триер бе обявен за персона нон грата и изгонен от Международния филмов фестивал в Кан. Това е първият подобен случай в 65-годишната история на фестивала. Най-голям интерес предизвикаха появата на Брад Пит, Шон Пен, Джони Деп, Пенелопе Круз, Антонио Бандерас и Джоди Фостер. Едни от най-коментираните филми бе и «Дървото на живота» на режисьора Теренс Малик. По традиция той не присъстваше на пресконференцията. Поради особеното представяне на сюжетната линия и при липса на създателя му, въпросите бяха основно адресирани към Брад Пит. Въпреки противоречивите мнения за филма, Брад откровенно призна: «Дълго се колебаех дали да приема ролята.
тъй като непрестанно си мислих какво ли ще кажат децата ми, когато ме гледат във филма някой ден. Надявам се да разберат, че преди всичко друго аз съм един добър актьор, призна Пит, който в Дървото на живота е персонажа на един жесток баща. Още едно вълнуващо преживяване бе през конференцията на филма «Кожата, в която живея» на големият испански режисьор Педро Алмодовар. Пред журналистите създателят на Пенелопе Крус без фиан заяви, че работата на режисьора се доближава най-много до тази на Господ. Режисьорът може да придаде плът на въображението си. Именно това ми харесва ролята на създател. Освен това, режисьорът ползва услугите на актьорите, за да може въображаемите му образи да оживеят. Антонио Бандерас, който играе главната роля в този филм, с усмивка се съгласи с думите на Алмодовар. Филмът «Бобърът» бе представен на журналистите от режисьорката му Джоди Фостер. Имайки предвид, че в последно време Мел Гибсън бе замесен в множество скандали и обвинения за насилие от бившата му съпруга, най-важният въпрос се оказа – защо главната роля е поверена именно на Мел Гибсън? Джоди Фостер отговори – не съм отговорна, не мога да извиня поведението на Мел. Искам да кажа само, че той може да обясни, защото всеки от нас е отговорен за своите собствени постъпки. Но аз познавам човека и той е приятел за мнозина от много години и може би е най-обичаният актьор в Холивуд. Мел бе първият ми избор, защото знае как да съчетае комичното и чаровното при представянето на този персонаж, разбирайки неговите битки, поясни режисьорката. Това е третият игрален филм на Фостер. Той е смесица от комедия, драма и не е включен в конкурсната програма. Филмът описва история на бизнесмен, който е засегнат от депресия и се подлага на редица терапии за възстановяване на психическото си здраве. Ето така се случваха нещата в залата за пресконференции. А отвън хората чакаха да излезат топ звездите и евентуално да получат автограф, а може би снимка с тях. Тълпата и блъскането е толкова голямо, че имаш чувство, че всеки един момент просто ще бъде премазан. Все пак ти избираш дали да опиташ да се докоснеш до звездите или просто да останеш отстрани. Уважаеми зрители на канал 3, както сами видяхте, огромен интерес предизвика пресконференцията на брат Пит. Много журналисти се бяха превърнали в негови фенове и чакаха отвън за автограф и да им каже една дума. Все пак, той успя да каже на нашата камера единствено, че се чувства добре. За нас това е достатъчно, имайки предвид, че се спря пред нашия микрофон. Аз вече имам от преди няколко дни автографа от неговата любима Анджелина Джоли, както и от Джо Блек. Дъстин Хофман и днес вече да ви се похваля си имам автограф и от брат Пит. И всичко бе блясък, звезди и фенове. Освен всекидневното представяне на филми в Кан, бяха връчени и няколко специални награди. Председателя на журито в категория «Особен поглед» босненската звезда Емир Костурица бе удостоен с орден на честа за цялостният му принос към седмото изкуство. Благодаря ви. Ще кажа няколко думи на френски, защото ние се намираме на световната сцена на киното. Сцената, която дава възможността на малките страни да влезат в световното кино. Единственото място днес, което позволява това. Благодаря ви, господин министър, за това, че вие помагате за тази кауза. И искам да кажа, че Кан сега е едно бойно поле на различните култури. И това наистина е много важно за хората, които идват от малките страни. С този медал, защото той е много важен както за мен, така и за семейството ми, защото ние идваме от една малка страна и нямаме възможността да преминем по традиционния път за развитие. Затова аз съм много доволен и бих искал да продължа напред с Оливие, Венсант, Кристиан, Майя, да продължим да правим такива филми. Много ви благодаря.